Здравейте, приятели! Днеска поне е дъждовно и захладня бая, 10 градуса, поне 15 има разлика от вчера. Викам сега е момента да си пекна нещо на скарата, а днеска ходих на Ябланица на пазар и си купих ето попеш домашен, няма значение размера, евробройката. Хората имат продукция, няма пазар. Това правят големите вериги. Това нещо ти се топи в устата и е толкова вкусно, че си немате на идея от това, като е бил в хладилника топ на топа. Тия колбасчета, къде приличат на кърначи, са пушени, пак домашни, пак от Ябланица. Тук си направих едно подобие на шопскиса, на снежанка. И за утре от една баба ще готва зелен боб. Или по-скоро жълт. Значи по-хубаво от домашното няма кора. Така че бъдете живи и здрави и подкрепяйте българското производство, защото и отиват на бокука. Тя красоти. Чао от мене, живи и здрави!